те ще такова, после си го прати. Не, ритингите, защото кръчетата му изкинали. Кой знае кога ще реши да спи? Да, баби, и се бабите си ги справи. Кога ти върху тия ще ги сложиш? Може би вече е свикнал малко по-леко облече. Те го съплякаха, защото още да спи. Нашите момченци ще си да спи. Можете изпапам, бе. Можете изпапам, бе. Сладур. Кой ще повърне сега? Кой си повърне? Аз му бях по-дебели ритинки отгоре, че ти му изкинали. Ей, Те отдолу са му. Аз ти ги порих, че бях и ги оказвам. Нищо, му изкинали кръчета. Има ли още ако? За сега не. Мъче къде си, бе? Не му студени ръцете, не? Не, дайте да сложим, по-като нали сме тук вкъщи сега. Да не го проспадиме. Да се гледам да... Или да сложим се. Я, кротко. Сени бабо. Дай ръчичката. Моето коте. Не. Даже му обухме дебели ритинги, че краката му изкинали. Не искаш ръче, бе. На пълни памперса. Ей! Леля! Къде е Леля? Къде е Леля? Айде, готов си. Готов си. Опа! Къде кажеш? Да. Я кажи. Ай, ще Ако искаш да го обясним, само гъщеризално, че да ме тук топли. Ти се спи, Хеми, ти се спи. Ти се учи, да малко млясце може би. Може да е гладен и тогава да е. Как не бъде първо млясце? Не, той взе зеленчето пюре доста и се прави, хайде баба, сега ще направим малко млясце. Айде, баба, сега ще направим млекото и да ни ще спим къде вече, баба, да. То му се спи на детето вече, то му се спи. Да, баба,